Здравейте, това е Inglorious Кънц и рубриката To Кънц One Couch. В случая не е точно кауч, но одеялце е. Това е екстериорен епизод и днес ще си говорим за унгарския филм Контрол. Филмът е от 2003 година, режисьор е Нимрод Антал и приятно гледане. Това, което Стефан забрави да спомене, че в момента се намираме, той каза само екстериорно, в момента сме в Пловдив, на едно доста макабрено място. Не сме го избрали случайно, всичко е доста целенасочено, защото филма, за който ще ви говорим, се развива само изцяло под земя в една метростанция. Това е метрото на Будапеща. Общо взето, главният ни герой никога не излиза на повърхността. Той е контрольор. И заедно със своята банда, приятели, колеги, контрольори, общо взето си ходят нагоре-надолу и си проверяват билетите на хората, нали така? Да, всъщност филма през цялото време не напуска повърхността на това подземие, на метрото. Всъщност ние никога не виждаме какво се случва отгоре, заради което дори може да се предположи, че става въпрос за някакъв постапокалиптичен свят. В смисъл, нямаме абсолютно никаква информация за това какво е отгоре, какво е на повърхността на земята. Цялото действие на филма се развива под земята. Точно така. Имаме това, заради което аз лично харесвам много този филм, е, че в него има няколко смесване на няколко жанра. Той изобщо не е типично натрапчива социална сатира. Би могъл да бъде такъв, ако беше направен примерно от някой некадърен български режисьор. Без да казваме имена. Без да споменаваме имена. Но вие може би сами ще се усетите. Да. Филма започва общо взето с представяне на ежедневната работа на тези. Всъщност, извинявай, преди да започнем с сюжет на филма, е много интересно да спомене самото начало на филма, което започва преди всякакви лога, преди всякакви надписи. Mm-hmm. Филма започва с много интересно съобщение от един човек, който чете даден текст. Това всъщност е реалния директор на метрото в Будапеща, който разказва какво ще види зрителя. Разказва, че става въпрос за филм, който по никакъв начин не е свързан с действителни събития, който реално е заснет в метрото в Будапеща, но който не показва ежедневния живот, не се опитва да покаже някакъв социален аспект, а филма е абсолютна фикция. Изцяло символичен. Да, изцяло символичен за битката между доброто и злото. Естествено, филма не е изцяло символичен, но важното е, че режисьорът Нимрод Антал в продължение на 9 месеца, значи като цяло е било много труден този процес, при който те са придобили права да снимат в този филм. Значи, колкото аз разбрах, той през 2000-та година е заснел някакво по-скоро нещо като трейлърче на филм. Дори не е казано точно този филм. С 8 актьори е слязал в метрото в Будапеща и е заснел някакъв трейлър, по който след това е започнал да пише сценарии. И реално година и нещо по-късно вече е имал завършен сценарий, който е било нещо като тази история. И когато той го е представил на властите, на хората, които отговарят за метрото и въобще за това дали може да снима или не, те са му отказали абсолютно категорично, защото въобще не са знаели за какво става въпрос, в смисъл. И е имало дълга борба, за да може той въобще да стигне до някакъв разговор, до някакъв диалог с тези хора. И той в едно интервю споменава, че с връзки е успял да се добере до този директор на метрото, след което са били нужни 9 месеца убеждаване. Докато за чатия. Да, абсолютно. За да може наистина да убеди тези хора, че той не иска по някакъв начин да паразитира, не иска да прави някаква социална критика или въобще критика върху начина на живот на тези хора, върху тяхната работа, как те са унеправдани, низвергнати и така нататък, а просто иска да развие действието на своя филм в това метро. В тази специална гнусна атмосфера. Дали атмосферата е толкова гнусна? Наистина сме били в Унгария, май нито един от нас двамата някак да сме. Ами всъщност аз нищо, всъщност това, което може да се каже, че е гнусно, всъщност е и още по-магическо, защото това е един от филмите с най-запленителната атмосфера, може би изобщо. Което... Това е момента да кажем за всички фенове на Shape of Water и като цяло на хора, които обичат магически реализъм, приказки и такива неща, че всъщност това е един доста приказен филм. Като казваме, че не е социална сатира, имаме предвид, няма да гледате битов филм. Това става въпрос за контролери, за бедни хора, за
Мизерия. Мизерия, да, и то такава мизерия, полуисточна Европа мизерия, не западна мизерия, нали? Но нито в един момент този филм няма да ви дотегне, няма да ви дотежи и няма да искате да го наречете трагедия, защото той просто не е това. Да, и точно тези елементи, които Хрис спомена, те по никакъв начин не се натрапват. Отново, това, което режисьорът е успял да убеди директора на метрото, той до някъде е прав, но все пак филма може да се... В смисъл, тази негова многопластовост му позволява същевременно да има и такъв социален, социално-критичен елемент, но той не е основното. Разбира се, филма е и магически реализъм, филмът е мистериозен трилър. Въобще много, много любовна история. Любовна история, също която така, е много красива. Много красива любовна история, показана с много малко. И общо наистина това е една много интересна смесица от жанрове, която всъщност вероятността такъв филм да се провали е огромна. Mm-hmm. В смисъл, още mm-hmm. повече споменахме да кажем нещо изключително важно. Този филм е дебют. Това е, да, може това би, наистина един от най-добрите дебюти, които аз със сигурност съм гледал. И това, което е наистина завидно, е не само с тази смесица, тази успешна смесица от жанрове, а самата вещина, с която е направено. Значи, усеща се един много голям поглед, един много мащабен поглед изобщо върху киноезика, върху движение на камера, върху монтаж, върху музика. Самия Нимрод Антал казва, че е имал щастието да работи с много големи професионалисти. Той преди това има два късометражни филма. Мисля, че с част от екипа е работил и преди. Но въпросът е, че става въпрос за един филм, който е направен с изключително нисък бюджет, $800,000. И това не е филм, който гледаш и казваш, нали, ами за толкова евтин филм е добър или за източен филм е добър, за... Няма никаква снисходителност. Да, абсолютно. Филм е вселенски добър по абсолютно всеки един параграф, колкото и критичен да е зрителя. Мисля, че дори да не му хареса целият филм, със сигурност аспекти от него, със сигурност ще го... Той няма и време да си мисли нещо да не му харесва. То през цялото време си ангажиран това, което се случва. Той е супер динамичен, без да е изцяло сюжетен от гледна точка на това да има много конфликти, много обрати и така нататък. Няма момент, в който да досъди, с изключение на имаме някакви малки забележки. Да, сега ще споменем, само да не си изпусна мисълта, понеже ти захвана тая тема. Аз снощи гледах филма, снощи гледахме заедно филма, аз го гледах за четвърти път. За трети, да. И мисля, че и двамата бяхме със съзнанието, че ще си водим някакви записки за днешния епизод, докато гледаме филма. Но това е филм, който наистина е толкова удивително въвличаш в собствения си свят и в собствената атмосфера, че ти тотално се потапиш и просто спираш да мислиш за външния свят. Нямаш въобще, никой от нас не стигна до воденето на каквито и да е бележки, и по-скоро се хващахме за главата и повтяхме как може да, да е толкова добре направим приложение, че вече сме го гледали. Аз дори някои неща ги знам почти наизуст, но всеки път, освен че го преоткривам наново, успявам със същата дълбочина да вляза в този свят, което наистина показва много, много голямо качество, наистина много, много впечатляваща визия, много впечатляващо разказване на история. Абсолютна хомогенност е постигната между всички елементи на правене на филм, нали? Не можеш да кажеш, тук историята е най-силна или визията е най-силна, всичко е толкова силно, да, че те просто са едни чудесни партньори, които са се хванали за ръцете и си танцуват заедно. Никой няма никаква драма с нищо. Трябва да кажем, че и двамата се опитахме да запомним името на оператора, обаче и двамата се проваляме в това нещо. Човека унгарец, просто има странно име. Но той е работил по Maze Runner и по двата Maze Runner, в смисъл по втория и по третия Maze Runner, по първия не. И аз всъщност, когато ги гледах, аз много харесах как изглеждат тия филми. Нали не коментираме сюжетното качество, не го коментираме. Визуално са супер, както и под окесата с Кира Найтли, който също е доста красив филм. Също е оператор, също е там, оператор, да. Този филм даже мисля, че има награда, доколкото вчера, мисля, че тези дни видях, има награда от полския фестивал за оператори и камери. Маш има голямата награда за... Супер на здраве за човека, значи някой го оценил. Имаше едни много красиви, това бяха моментите, на които и двамата бяхме вау, много красиви симетрични кадри на
двете линии на метрото. Те не са. Да, двете линии са. Да, линии на метрото въобще. Филма има много. Филма има изключително поетична визия. Филма има. Както виждате, не случайно е избрана локацията, да? Чакахме го. Филма дори още в първия си реален кадър след надписите започва по един изключително впечатляващ начин с един много дълъг ескалатор, по който виждаме една жена, подпинала, всъщност доста пияна, която се спуска по този ескалатор и камерата прави едно много интересно обръщане някакси. То това е като едно навлизане в този свят, в смисъл ние за момент не виждаме повърхността, съвсем в началото на филма преди надписите се вижда някаква външна светлина, когато директора на метрото прави това съобщение за филма, че не трябва да се възприема буквално и така нататък, но реално след това нямаме абсолютно никакви кадри над земята и реално това е. Филма започва точно с това влизане в земята, след изключителната музика, значи за музиката ще си поговорим, също така страхотна музика на унгарската група Нео. То има нещо направо метафорично в цялата тази работа. Ти много добре го казваш как започва с влизане под земята, като все едно някаква митология, ето сега се потапяме надолу, да, надолу, абсолютно. Надолу и тя не случайно е пияна и не случайно и се случва това, което и се случва след това. Нали, което съжаляваме за спойлерите, ще има такива, защото няма как да ви разкажем какво се случва във филма, без да ви кажем за какво е. Може да... Имаш ли да добавиш нещо или да те питам за голямата мистерия? Вече скочихме за голямата мистерия. Добре, няма. Добре, окей, не, в смисъл не, да. Кажи, няма... Така, освен за любителите на приказки, за хората, които обичат трилъри, мистерии, дори приключенски филми, бих казала, той филм ще е изключително любопитен. А всъщност, до сега за момент не казахме нещо, което също е част от елементите на филма. Филм всъщност в IMDb първият жанр, не знам дали обърна внимание, в който е вписан, е комедия, което също е доста интересно. Да. Филмът, разбира се, не е комедия, но може да се гледа на него като доста черна комедия. Филмът е доста забавен заради персонажите, които има. Да. Но да, не е комедия. Главната мистерия е кой е убиеца. Има една качулата фигура, която на няколко пъти във филма просто бута хора по релсите на... под релсите на мотрисите и нашия главен герой, който се казва Бушо, който е един висок, тъмен... Може да го опишем като тъмен балкански субект с сенки под очите, защото този човек никога не спи. Или ако спи, го прави без възглавница на метростанцията, понеже той няма дом и живее в метрото, където всъщност, работи. Мисля, че има дом, но просто не го използва. Защото другите колеги казаха, че са го търсили вкъщи, но а той каза, че е бил навън. Те не знаят какво реално смисъл. Той има дом, според мен, просто търсили не го обитава. Търсили са го вкъщи? Да, по телефона. Кой не е внимавал? О, този момент нещо ми е обягнало. Той каза, отивам си вкъщи в един момент и след това го видяхме как спи на... Да, но той и неговите колеги, някой отказа, че миналия ден му е звънял, но не го е намерил на домашния му телефон, след което той каза, че е бил навън. Но да, реално за нас той няма дом. Неговият дом е метрото на Будапеща. Като това въобще е целият свят, който обитават героите. Затова това, което казахме по-рано, филма дори може да се възприема по някакъв начин, естествено не напълно буквален, като вид антиутопия. Ние не знаем, наистина не знаем за съществуването на този външен свят, просто виждаме хора как слизат по тези ескалатори. За моменти виждаме светлината отгоре, която може би е реалната светлина на света отгоре, може би е нещо друго, няма как да знаем. Но въпросът е, че наистина филма ни представя един абсолютно пълноценен свят, който е изцяло отдолу, в който се случват много неща. Героите реално, особено главният герой, естествено там яде, там пие кафе, абсолютно всичко прави там, дори към края на филма има... Има едно парти. Един карнавал, едно парти с маски, което пак се развива... С електронна музика, супер якото парти. Музиката е страхотна, Стефан, мога да ви кажа повече за музиката, но нека да се върнем на мистерията. Да, едно много интересно мистерията. Нещо за тази мистерия е също така, което ми хрумна вчера. Не го бях забелязала това, че никой не обръща внимание реално от пътниците на това, на убийствата, които се случват в метрото. Единствените хора, които забелязват, са един
мисля, че беше някакъв инспектор, полицай, нещо такова, който води някакво нещо като разследване, но не е достатъчно. Тоест, единственият човек, който е много ангажиран в това да разбере кой е този убиец, е главният герой. Има и една голяма, прекрасна гонка към края, в която те се гонят по релсите, има едно състезание. За тях е идващата мотриса и те е въпрос на, нали, секунди преди да излязат на повърхността на платформата на метрото, дали ще умрат или не. Да, много е странно как това може да бъде превърнато в някаква такава... Отново се връщам на това с социалната драма, трагедия да бъде експлоатирана, са кой убиеца, ето защо убиват тия хора. Те са бедни, те са потиснати и затова са... нали, няма какво друго да правят с живота си, освен да станат убийци и психопати. Няма да, това можеше да бъде експлоатирано по доста евтин начин. Разбира се, това не е по никакъв начин от целите на филма. Като филма някакси много, много интелигентно поставя целият този въпрос, като успява да запази мистерията до края и до голяма степен може да се сметне, че някакси е... Не, че е отворен финал, не, че цялата тая работа е отворена, но филма не ни дава абсолютно твърд и буквален отговор. Така че всеки може да си го възприеме по негов си начин, като разбира се има някакви знаци дадени, в смисъл има неща, по които може да човек да тръгне да размишлява, а сега всъщност той е убиеца или пък всъщност убиеца е някой друг, който той може би имал някакви предишни срещи с него, страхува се от него. Аз мисля, че доста... той е убиеца, но Стефан не се съгласява с мен. Не, не се съгласявам. Аз като цяло, когато имаме зададена мистерия по толкова фин начин и когато тая мистерия се запазва, някакси един такъв твърд отговор, като да се каже, нали, той е убиеца, някакси за мен е малкото измиване на ръцете и едно така малко свеждане на... В смисъл, вкарване на някакъв по-голям елементаризъм в нещо, което е положено старание точно този елементаризъм и тази буквалност да се извади. Затова по-скоро не, аз смятам, че убиеца, в смисъл аз нямам може би твърд отговор, но за мен по-скоро този убиеца е някаква вътрешна, някаква външна манифестация на вътрешните страхове на този герой, който до такава което степен се... Което реално значи, че той убие се, защото той е създал това чудовище, този демон, който обитава метрото. Не съм убеден, че той го е създал, може би метрото го е създало у него. Така или иначе, има някаква много интересна връзка между него, между целият този свят на метрото, между убиеца. Дори едно от нещата, което доказва, че този убиец може би по някакъв начин е част, т.е. след с този свят е самото загасене на светлините преди да... Mm-hmm. Точно преди хората, които умират, които скачат. Те не скачат всъщност по древесите, но те така ги наричат джъмпърс. Всъщност те бъдат изтласквани. Точно момент преди те да бъдат изблъснати под идващото метро, цялото осветление на метрото се загаси мистериозно точно 2-3 секунди и се включва точно преди блъскането, което освен, че визуално е направено феноменално, освен, че запазва целия мистериозен елемент, освен, че не се показва буквално самото блъскане, освен, мисля, че всъщност един път се показва самото блъскане, един път се показва самото изтласкване на човека, на този бегача. Дали в House of Cards не са се инспирирали от този филм, когато героя на Кевин Спейси блъска героинята на Кейт Мара? Ами напълно спойлер за House of Cards, напълно е възможно, между другото, защото там също беше показано по доста такъв елемент и там също има един елемент, който в Control го има с това доколко камерите хващат това, което се вижда и как mm-hmm. има определен скрит периметр, който mm-hmm. няма как да се види кой е и какво прави. Да. Да. Добре, както казахме още в началото и както си заслужава да повторим много пъти, Control е изключително пълноценен филм. Пълноценен филм във всеки един аспект, въпреки че, както отново ще кажа, е правен с 800 000 долара от дебютант режисьор. Въпреки че никой не го е гледал, съжаляваме, че трябва да кажем това, но много да. От вас най-вероятно не са всъщност гледали. Една от основните причини, поради което правим този епизод на Inglourious Kunts, не само, че ние страшно много обичаме филма и разбрахме за тази споделена любов към този филм, ние всъщност от една година се опитваме да се синхронизираме и да напишем текст, но в крайна сметка решихме да запишем епизод, защото наистина това е филм, който не знам по как,
каква причина остава изключително непознат. Много малко хора са го гледали. Може да се намери някаква информация. Всъщност дори аз търсих, успях да намеря само две интервюта с режисьора относно този филм. Филмът все пак не е чак толкова... В смисъл, докато е излизал този филм, е имало някакъв фурор за него в Унгария. Филмът се състезава в секцията «Особен поглед» в Кан. И също така има награда от... сега не мога да сети точно коя секция, но има друга награда от Кан. Бил по други фестивали. И бил е унгарското предложение за Оскар и в Унгария бил така доста приличен хит. Дори мисля, че първият унгарски филм за последните 20 години, когато е излизал филма, който се състезава в Кан. И въпреки това някакси не знам. Но има някакъв култов статус вече. Да, сред има. Сред феновете има си някаква база хора, които... се кланят на този филм и ние сме в тая групичка. Да, и аз не че искам да се хваля, но аз съм изключително благодарен за това, че покрай Киноклуб Пловдив, който с Мартин Касабов основахме преди година и нещо, обсъждахме този филм преди някъде 8-9 месеца и покрай това обсъждане и разни споделяния във Фейсбук и доста така възторжени статуси от моя страна. Доста хора се оказа, че не са го гледали филма и някакси почнахме да си говорим с тях, след което те го гледаха филма и ми благодариха за препоръката, защото това наистина ние няколко пъти го казах да си, като го говорихме, това не е просто е добър филм, който трябва да бъде гледан, това наистина е, това е абсолютна ценност, абсолютна ценност. Уникален филм. Това наистина е филм уникат, който абсолютно задължително трябва да бъде гледан и фактът, че толкова малко хора са го гледали и ни провокира да го... Да, да, само ни настървява, да. Ние сме много настървени, гледайте този филм. Абсолютно добре, нека се върне Деве, каквото започнах да казвам. Значи, изключително пълноценен филм с много, много, много впечатляващи сцени с преследване, екшен сцени, които са заснети много интересно, заснети са изключително реалистично. Дори тази последна сцена, за която стана въпрос, когато вече убийца и Булчо се преследват. Също не тази сцена, предната сцена, когато с другия главатар Гонзо на другата групичка контролори, те се преследват в тунелите на метрото и всъщност нашия човек излиза първи от релсите и със сетни усилия успява да измъкне Гонзо. Това всъщност е абсолютно реално заснето, без абсолютно никакви ефекти. Това наистина е заснето, докато е идвал влак и е било абсолютно опасно. Не знам как са го позволили въобще, но е абсолютно реално, абсолютно реално е заснето това нещо. И въпреки феноменалната визия, цялата магическа атмосфера, цялата приказност на филма, този филм нямаше как да работи толкова добре, нямаше как да остава толкова трайна следа без персонажите. Персонажи, за които не знаем почти нищо, но въпреки това ги усещаме толкова близки, усещаме ги толкова реални, те са толкова достоверни, че някакси абсолютно моментално се влюбваш в тях. Въобще цялата групичка на контролорите е много... тя е много разнообразна и някакси много... много самите персонажи много си отиват един на друг. Личи си, че... Личи си, че са полагани усилия да бъдат събрани точно определени хора, които имат някаква химия помежду си, а не просто са събрани по някакъв тертип, един висок, един дебел, един не знам си какъв, за да просто са някаква разнообразна група хора. Така, персонажите са много интересни. Може ли да ми кажеш кой ти е любимият персонаж на теб, освен главния герой, защото все пак другите са малко по-второстепени. Ами и момичето на главния герой също ми е. Това е общо взето единствения по-такъв силен... Появяват се разни жени, но те са второстепени. Единственият силен женски образ. Тя е дъщерята на един от шофьорите на метрото, който се казва Бела. Бела също... Бела може би ми е най-любимата фигура в този филм, освен главния герой и освен убиеца, защото... Бела е нещо, което би могло да излезе от филм на Костурица, но не е толкова панерджийски. Да, не, няма го тая, няма тая карикатурност. Да, няма летящи кокошки, свине и така нататък. Бела е нещо като... бащин образ не само за момичето, на което реално е баща, ами и за самия Булшо, който е много привързан към него, защото той е, може би, единственият човек, с когото той може да си говори нормално, човешки, без да трябва да раздава заповеди, понеже той общо взето се занимава с това да
ръководи собствения си екип. Собствения си екип и с него някак си се отпуска и с него се чувства добре. Има една много хубава сцена между тях двамата, която Вулшо разказва един изключително... феноменален виц. Дебилен виц. но той, аз имам някакви съмнения, че той е истински жив човек. Бела? Ами, да. Аз има една много интересна аналогия, която аз откривам между Бела и между самия Буш. Някакси, както каза да тича нещо като негова бащинска фигура, но има нещо подобно в тяхното минало. И това също по много фин начин е представено, но същевременно много, за мен лично, много добре изградено. Значи Бела, той е алкохолик. Който също някакси аз оставам с впечатлението, че той прекарва много повече време в това метро от останалите герои. Значи така или иначе, пак споменаваме, филма не напуска пределите на метрото на Будапеща, но някакси за някои от героите създава усещане, че прекарват повече време там и Бела със сигурност е един от тези герои. Аз имам усещане, че той също не си тръгва, аз имам усещане, че той дори спи в този влак, дори когато не е на работа. Той е показан на него, кабината му обзаведена, имаше някаква икона, има разни неща, които висят у стените, в смисъл и изглежда като някакъв дом, той също така се храни там. О, боболечка. Да, и също така, подобно на Буш, след малко ще стигнем до неговия образ и малката информация, която имаме за миналото му, изгряно страхотно слънце. Бела също така има една лека мистерия около него, която не се коментира толкова във филма, но покрай разговори на други, на, в смисъл, разговора на Булшо с дъщеря му, разбираме за цялото това нещо. Те може би се водят някакви слухове, някакви легенди има за него, понеже той е претърпял някакъв инцидент, докато е бил шофьор на... не на влак. Бил шофьор на някакъв градски транспорт, горе на повърхността, не тя в метрото. Тя се казва Софи, между другото, София. Да, тя се казва Софи. Той е претърпял някакъв инцидент, като може би пак е бил пиян. Най-вероятно е пак е бил пиян. И не е преценил спирачното разстояние и се е врязал в някаква гара, след което някакси сякаш е понижен или е наказан да слезе долу. Въпреки естествено това може и да е негов избор, но така звучи по-драматично да бъде казано, че той е наказан. И той прекарва така, може би, остатъка от живота си долу и наистина има една много голяма близост между него и Булшо. Което да, прави любовната история между тях двамата още по-красива. Да. И дори много е интересно този филм как работи с много малки, неща, много малки детайли. Някакси има доста голямо влияние цялото нещо. Аз, примерно, сцената, която Булшо слиза при Бела, нали, той го черпи глава лук с хляб. Това е единственият филм, в който ще видите човек да яде лук като ябълка. Да, но... но някакси изглежда вкусно. В смисъл, има една такава... от целия филм, въпреки целия мрак, въпреки цялата мизерия, която не се натрапва по някакъв гаден начин, има един уют, който има някакси... човещина. Има една човещина, която, нали, ти се дояжда и на теб през лук с хляб. Но мисълта ми беше, че тази сцена на мен в съзнанието ми остава като по-дълга и някакси все едно... Тя всъщност продължава 3-4 минути, не продължава толкова много. Те дори не си казват толкова много неща, но се усеща топлината и готиното отношение между тях. Но някакси на мен в съзнанието ми остава, сякаш тази сцена продължава още много време. Може би, защото ми е приятно просто да съм в тяхта компания. И защото знаеш, че се случва през определен период от времето. Все пак трябва да се хранят тези хора и го правят спорадично. Абсолютно, да. Но мисълта ми е, че това е една от тези сцени, които някакси казват много за героите и за взаимоотношенията между тях, без да се издава някаква конкретна информация. Нямаме никакви досадни ретроспекции в този ред на мисли, е хубаво да се каже. Това си го коментирахме вчера. Ако това беше американски филм, според мен, със сигурност Булшо щеше да се прибере в един момент в къщата си или дори не в къщата си, щеше да отиде някъде да си сипа едно уиски, да си помисли за умрялата си жена, умрялото си. Не, че са умрели, нали. Щяха да ни натегнат съзнанието, да ни вменят едно такова усещане, че драма, трябва да поплачем малко. А на тия хора живота им е доста трагичен, нали. Но той е толкова трагичен, че би се обезсмислила трагедията, ако се говори твърде много за нея. И то точно това е много силно. И това се усеща през цялото време. Те не са тъжни реално.
А биха могли да бъдат тъжни, имат всички основания да бъдат тъжни, но не са. Абсолютно, да. Наистина няма никакво натрапване на цялата тази драма, на цялата тази тежест на живот на тези хора и точно това го прави толкова забавен за гледане филм, който същевременно наистина те кара да се замислиш за реалните хора, които биха изпълнявали тази работа. Сега един доста интересен факт, който не съм сигурен на колко места по света е така, но в метрото в Будапеща всъщност ролята на тези контролори е доста интересен. В смисъл, те не са точно като някакви органи на реда, които следят и наказват. Значи, принципно в метрото в Будапеща така е установено, че там самите хора, които ползват метрото, някакси те, ако искат, си взимат билет. Няма никакви прегради, няма никаква проверка на билети. Те абсолютно свободно влизат в метрото и просто си е в смисъл, те решават дали да си вземат билет и тези контролери просто ги проверяват, като те същевременно нямат право по закон да ги докосват и нямат право да им препречват пътя. Това го четох специално, което е много интересно и което всъщност прави работата им още по-ужасна, защото не само, че ти се разправяш с абсолютно всякакви олигофрени, дебили, мутри, проститутки, наркомани, алкохолици, ти реално нямаш никаква власт и същевременно това ти е работа. Теб все едно работа ти е да бъдеш наказан, наказван ежедневно, за да проверяваш нещо, което трябва да очакваш хората да са достатъчно добри и чистосърдечни, за да си го плащат, но ти също време нямаш право да им направиш нищо, нямаш право да ги глобяваш и така нататък. Което по някакъв начин кара това пространство да изглежда като някакво чистилище, имайки предвид цялото това наказание, нали, което... Така да е, това никъде не е заявено във филма, но има... ние открихме разни библейски препратки, за които ще поговорим след малко. Не библейски, религиозни. Да. Така, все пак ми се иска малко да си поговорим повече за героя на Булшо и за всичко това, което все пак малкото, което знаем за него. Аз мисля, че е доста интересно и някакси зрителя може много така да си допълни картинката, ако иска, ако не иска, може да не си я допълва. В една сцена той се среща с бивш негов колега, който даже в началото го хваща срам, очевидно е човек, който не е виждал от много време. Да, той се който не иска да се вижда. Той се успява да се... Той в момента е с един от новобранците колеги, които развежда из метрото. И когато вижда този негов стар познат, той си сваля лентата на контролер. Може ли да кажа нещо за въпросната лента? Въпросната лента, обикновено, нали, контролерите имат униформи, нямат ленти и такива неща. На мен тая лента много ми заприлича на това, което са носили евреите, за да се отличават. И това просто е във връзка с смесити. Ами, наказани, изключително маргинализирани. Това е една група от хора, той в един момент Булшо го казва на момичето на Софи, казва: нас всички ни мразят, никой не ни обича. Така че това е филм за хора, които всички ни мразят, но зрителя няма как да не ги обича. Абсолютно всеки един от тях. А те, повечето са абсолютни пълни дебили. Има един момент, в който един от тях, професора, най-интелигентният, който очевидно и той е имал някаква важна работа на повърхността в другия свят, в другото измерение, казва на другия ми... какво му казваше? Те са при един психолог и той се притеснява, че психолога ще изрови някаква много важна информация за него и ще му фъкъпне съзнанието и той казва: не се притеснявай, когато няма вода, няма как да бъда направени вълни. Да, много готина сцена. Но ние обичаме дори глупаците. Никой не е усмян по някакъв грозен начин. Да, не е усмян и същевременно не е... Не е глорифициран също така. Да, не е идеализиран, не е... В смисъл, не са му придани някакви качества, които няма. Те просто са изключително реални, изключително достоверни, забавни са. Виждаме ги в ежедневната им работа. Има, сега всъщност, мисля, че и на двамата има един лек момент, който ни идва малко досаден, малко дълъг. Това е една от сцените, те всъщност два такива сегмента. Първата сцена е малко по-дълга, която проследяваме работата им, как те се качват в самото метро, самия влак. Тя е направена за комичен ефект. Да, тя е малко комична и показваме всеки един от тях как се опитва да накара тези хората, които се возят в метро, да си покажат билета, ако няма такъв да си платят.
И общото е с една идея по-дълга сцената, но това е абсолютно бялка хърна. Бялка хърна. На всичко, тя дори тя е снимана толкова добре, че... На всичко останало, което се вижда. Та така, нека пак се върнем за Булшо, това, което казахме. Фактически от този негов колега, те се виждат двамата, той го разпитва какво се е случило, дали е бил в чужбина и това е може би, също това е единствената експозиция във филма, която имаме въобще за някой от героите. Разбираме, че той е бил архитект в може би в някое доста голямо студио, много уважаван архитект, който е бил пред някакво голямо увеличение, но нещо може би се е случило, може би не се е случило, може би не е хванало шубел това увеличение, може би някакъв катаклизъм имало в живота му. Това не го разбираме и слава на хвала на режисьора, че не го разбираме, но нещо се е случило с този човек, той се е отказал и той е напуснал това нещо. Така както и да неговия колега е взел този пост, но някакси при неговия колега също има много, има едно такова много топло човешко отношение. Някакси аз с образа му си го спомням супер ясно, ми остава в съзнанието, той го гледа с едни такива много топли приятелски очи и му казва, нали, че в даден момент, ако реши да се върне, въпреки че ще разбърка много нещата в тяхната фирма, все пак ще, в смисъл, нали, той много ще се радва на това нещо. Което нали показва, че този човек има много така достойна за уважение работа и е бил изключително добър в нея. Но въпреки това нещо се е случило, което го е накарало. Тоест, той е взел някакъв съзнателен избор да отиде и да върши тази ужасяваща работа, въпреки че е можел да продължи и да бъде на повърхността, което още веднъж говори за това, че образите не са прекалено трагични, не са драматизирани излишно. Още една червена точка за това нещо в писане на сценария и в предаването. Естествено, нищо не казахме за актьорите. Актьорската игра е много добра в абсолютно всеки един от тях. Аз имам един голям любимец, това е Буци, който пръска хората с пяна за бръснене. Той е някакъв абсолютен трол, който тича по-добре от Том Круз, наистина. Пързаля се по ескалаторите и прави някакво такова хлапенце, което просто си прави кеф. Но е готин, обаче бива... Да, както и да е. Буци, не се казва. Буци се казва. Буци, да, окей. Буци. Okay. Буци, не Буци, а Буци, окей, okay, да. Да, много, много готин. Добре, той всъщност е малко като от клип на Bone from KMC, може би. Има нещо такова. Беше да, да, да. Един такъв доста... Да, той освен това носи тениска над блуза с дълъг ръкав, което е толкова 90-тарско. Да, всъщност филма, да това няма как да не се казва. Филма има доста така изразена 90-тарска естетика от края на 90-те. Аз правя много преки сравнения винаги с Бяга и Лола на Том Тиквер, един феноменален филм и много мой любим филм, който също е, който е доста упростен, но е много динамичен, пак има доста пластове в него. Има изключителен саундтрак, който пак е доста електронен, тук също има електронни мотиви. И като цяло има някакви изходни елементи, изходна стилистика. Може би е част от вдъхновенията на Ним Ротантал за филма. Също така във филма най-честите сравнения, които се правят с Трейнспотинг, споменава се естествено Гай Ричи, въобще цялата тая динамика, монтаж, споменава се Тарантино, самия Ним Ротантал казва, че е изключително голям фен на Шофьор на такси на Мартин Скорсезе, казва, че като е бил в гимназията, е гледал Шофьор на такси всяка вечер. И общо взето... Всяка вечер. Имаме някакъв период, който го е гледал всяка вечер. Друго интересно, което мисля, че със сигурност е повлияло много на този режисьор, е това, значи той е роден в САЩ, родителите му са унгарци и той до своето студентство е живял в САЩ, като е имал... В Лос-Анджелес май е живял. Да, в Лос-Анджелес, като е имал чести пътувания до Унгария, нали, връщал се и общо взето то е някакси... Това се усеща във филма и в всичките референции. Те не са някакви такива умишлени референции към другите филми, но мисълта ми беше, че се усеща едно такова... Усеща се много западен киноезик. Точно, ако се притеснявате, че прилича на европейски филм, на някакъв такъв авангардно артхаус европейско кино, в което се говорят глупости, няма нищо такова. Филма всъщност прилича доста на американски. Да, филма има доста така западно влияние, като физика, като естетика. Също време се усеща естествено и много източно, защото все пак той си е изцяло унгарска продукция, не е копродукция или нещо такова, правене с унгарски екип, с унгарски актьори. Режисьорът е учил, той се е върнал. Значи,
това ни трябва, че баща му го е посъветвал да учи кино в Унгария. Сега не съм сигурен точно баща му с какво се е занимавал, но явно е бил доста добър съвет, защото той се е върнал, започнал да учи кино в Унгария. След това е започнал, доколкото знам, е снимал, нали, снимал един-два късометражни филма и като цяло е започнал да снима реклами. Значи той ми в някакво интервю казваше, че е снимал реклами на замразени зеленчуци и се е изхранвал с това. Казва, че това страшно много му е помогнал да се изгради като някакъв професионалист. С рекламите ли са замразените зеленчуци? Може би и с двете. Но той не се е чувствал удовлетворен от това. Някакси искал е нещо повече, искал е да направи нещо по-значимо за себе си. И също друго много важно нещо, което аз се уважавам всеки един режисьор, който го казва. Това Тарантино го казва, това Шон Бейкър го казва и много други мои любимци го казват, че те на първо място са филмови почитатели, киномани, фенове. И те изхождат целият този процес на правенето на един такъв филм, те изхождат първоначално като зрител. И като това, какво ти искаш да видиш искаш в този филм. Ти правиш това, което ти искаш да видиш. Ти не правиш филм за някой, за нещо, филм, който да е за точно определен таргет. Ти правиш филм, такъв какъвто искаш да видиш, спрямо от твоя вкус, който си изграждал с години. Хората, които не могат да живеят без кино. Да, абсолютно. И той е такъв човек. И този филм просто, той диша кино. В смисъл, наистина всички тези режисьори и филми, които споменахме, те могат да бъдат усетени по някакъв начин, но те са си станали съзнателни, те са просто са влезни в целия мисловен процес и работа на този човек и той не се е опитвал умишлено да ги вкара, но те си излезли по някакъв начин на повърхността, по много фин начин и много хомогенен начин. Филма нито за момент не се усеща, че прави някакви умишлени препратки към някой западен филм или нещо такова. Да. Всичко е абсолютно хомогенно, абсолютно естествено и абсолютно подчинено на историята, която филма разказва. Добре, много ми се иска да поговорим за... Това са ми, може би, едни от любимите сцени във филма. Първият сън на Булшо, в който мацката мечка го буди с една феноменална червена факла. Това е прекрасно. Наистина, това е момента, в който започват нещата да приличат малко. Е, сега ще си вкарам моето нещо, на което аз много държа да кажа. И препратките са ясни, да. Той го сравнява и с на него му прилича на Blade Runner. Нали, така, да, със сигурност се усещат на совата, тя ще я каже. Така, аз между другото не съм, не знам дали, може би се чуете защо съм с това нещо. Аз не съм ангел, аз съм сова в момента, но... Както знаем, совите не са това, което са, затова приличам на ангела, не на сова, да, аплодисменти за мен и за моето его. Има една сова, която се появява 3 или 4 пъти във филма, която общо взето индикира или някакъв сън, когато Булшо заспива, или появата на качулатия убиец. Като първия момент, в който виждаме совата, мисля, че е точно момента преди Булшо да заспи и Софи да го събуди с една факла. Като Софи го събужда с факла, за да може да го преведе през един много тесен тунел. Тя му дава факлата, за да може, нали, да си свети с нея. И той отива до края на тунела, който се стеснява, става изключително клаустрофобично, наситено. Става като кошмар дори. Става кошмар. Точно като кошмар и тебе е страх, че изведнъж нещо ще стане и той, примерно, ще стане земетресение, метрото ще се стесни и той просто ще умре. Но не, той намира... Какво виждаме в дъното? В дъното виждаме свит в ембрионална поза убиеца. А това, между другото, аз докато го гледах и вчера и сега, докато си мисля, ще направя една много странна препратка, но този сън на мен страшно много ми прилича на един сън на Брус Уейн от Батман срещу Супермен, който е може би моята любима сцена от този филм, в който отново имаме един такъв демоничен образ, който всъщност той вижда един демоничен образ с много изкривена физиономия в един от сънщите. Някакси много ми напомня на този сън, не знам защо. Но да. А на мен ми напомня на неговото несъзнавано и на това, че той всъщност, този убиец, може да е той самия. Окей, може и така. Така, може и така. За въпросната сова, совата по принцип като символ, който се използва в поп-културата, религиозната литература, ако мога да се изразя толкова повърхностно, значи... това е символ на
от една страна на нощта, защото совата е нощно животно, от друга страна мъдростта, т.е. совата заради нейното изключително развито зрение. Това е единственото животно, което толкова добре може да вижда това, което се случва през нощта. И тя едва ли не е като някакво естествено такова натурално продължение на камерите, които са в метрото. С това е изключение, че совата, камерите не виждат всичко, защото въпросните blind spots, те не ги хващат, но совата вижда всичко и совата го поглежда него и от една страна го успокоява, защото той заспива благодарение на тази сова, от друга страна го напряга, защото му дава някаква информация, казвам, тук има предател, тук има убиец, аз това много добре го знам и ти трябва да си наштрек през цялото време и тя нейните оранжеви очи, които просто ти се забиват в мозъка. И совата, естествено, няма как да не се... Изглежда супер яко просто. Изглежда супер яко и най-вероятно за това е сложено, нека да не търси футбола. И се вписва, вписва се много добре в цялата стилистика на филма, в цялата атмосфера, в магическия реализъм. Има и други очи в филма също, да, не да, са само да, очите абсолютно. На совата. И това дори да не е, в смисъл дори да не е вкарано с цялата тая тежест и символика, която Хрич се спомена, може да е вкарано с такова, може да не е, но то някакси много. Много органично се вписва, не е като, мисъл, като е виждаш някакси не се стряскаш, не мислиш, че това е нещо, за това що е там, някакси приемаш го много, приемаш и много нормално като част от този от свят. От друга страна е доста ненормално, защото както много добре знаем, совите не се намират в метростанциите. Да, естествено. Първо, как ще влезе тази сова там, второ, та метростанция не е по средата на гората, където обикновено живеят совите. Също интересно ми е кой би направил така критика, този филм е супер нереален, сова в метрото. Никой. Какво бихме казали, такъв човек няма да казвам. Да гледа Twin Peaks. Трябваше просто да кажа Twin Peaks, ме прекъсваш и не казвам Twin Peaks. Добре, кажи Twin Peaks, айде. Ето Twin Peaks. Няма какво да ви обяснявам, ако сте гледали Twin Peaks, най-вероятно сте знаете за совите в Twin Peaks и това, което преди малко казах, че совите не са това, което са. От гледна точка на това, просто филма казва, този филм не е това, което е. Ако си помислиш едно нещо за убиеца конкретно, може да не е това, може да е друго. Аз така интерпретирам совата всъщност, че. Точно тази логика на интерпретацията не е задължително праволинейна. Да, да, абсолютно. Има разклонения и тези разклонения са зададени във филма и са пуснати като малки елементчета, но от друга страна нищо не е супер конкретно. Да, и... дори филма много хитро, в най-добрия смисъл естествено го казвам, много хитро се измъква от всички тези малки капанчета, които може сам да си постави. Това е дори с бутането на... Значи филма много лесно можеше всеки път като умира човек да показва цялото бутане. В смисъл, нали всичко да е много по-подробно, много по-детайлно, да остави много по-малко възможност интерпретация, но филма не го прави и това е супер голям плюс, нали? Може да имаме образите на полицаите, на съдебните лекари, да, и на всички такива, които... И същевременно ние това с нощ си го говорихме след филма. Този филм, мен ми е много ми е любопитно как е постигната тази хомогенност между всичките отделни жанрове. Същевременно има моменти, които изглеждат почти документално, но също и много привлекателно. Но тази примерно сцената, в която така, може би ръководителя, директора на метрото събира всички екипи и ги разпределя кой район на метро трябва да покрие, представя новите униформи и казва кой ще вземе новата униформа. Сцената е в една много голяма зала. С едно светещо табло, с едно светещо което табло, индикира станцията. Има едни светлини много интересни и някакси хем по някакъв начин ми напомня на Blade Runner цяло това нещо, но от друга страна някакси виждаш отделната комуникация между някои от героите, които почти не виждаш през останалата част от филма, но носи една такава много документална достоверност и същевременно това по никакъв начин не нарушава, някакси то не бяга от останалата стилистика на филма, а по-скоро е като някакво много такава допълнение, което даже му дава още повече дълбочина, понеже това, нали, не е някакъв супер авангарден артхаус филм, както тя каза от ДВ. Също време не е някакъв мейнстрим, е някаква много интересна комбинация от двете, която е супер достойна за уважение. Така, ти с нощи каза нещо много интересно, което пак мисля ще да го кажеш, естествено за епизода. Какво? За... Това също ти беше аналогия с Twin Peaks, за когато Булшо се отива в банята и да. Да, има един момент, в който се случва поредното убийство. Мисля, че последното всъщност на психопата във филма, и Булшо не може да го спре тогава.
И това, което той прави, отива в туалетната на, на метрото, почва да чупи с ръка всичките кабинки и си удря главата в огледалото. Преди това заплюва си образа в огледалото. Така, ето тук идва Twin Peaks момента. В Twin Peaks на края на втори сезон, когато агент Купър общо взето е обсебен от злото Боб, втори сезон свършва с този култов кадър, как той, нали, с една изкривена грозна усмивка си удря главата в огледалото и пуска кръвса. Това е много тънък момент, който точно идва малко да ни загадне дали той наистина не е психопат, дали в него не се е вселило някакво зло, дали той примерно не страда от някакво шизофренно, параноидно разстройство и затова прави всичко, което прави. В смисъл, аналогията няма как да не бъде направена, защото е поп-културна, вече е въведена. И още повече, като си видял тази сова, и вече Twin Peaks нещата стават две. И при две, нали, не можеш да си затвориш очите. Добре, съгласен, аз не съм такъв специалист по Twin Peaks, но звучи доста адекватно цялото това нещо и в смисъл отново може, в смисъл може да не е вкарано директно с някаква цел, просто органично да се е родил, но да. Разбира се, това е сцена на агресия и на яд на героя, който е позитивната личност, която се опитва да се справи с злото, но не е достатъчно силна и не е намерила начина, по който да го направи. Така че това е другата интерпретация, която е също валидна. Добре, тук имаме малко continuity error. Не е continuity error. Преди малко, когато ти беше да пишкаш, един бездомник дойде и ми каза, имаш прекрасни кожени къси панталонки, можеш да ми ги дадеш. И аз казах, няма никакъв проблем, подарих си панталонките и си обух дънки. Добре, окей. Сега искаме да споменем още няколко неща, които са доста важни. Поне за нас. Аз имам една много любима сцена. Това мисля, че дори е след около сцената, която Булшо е при Бела. Има една сцена, в която той обикаля в подземията и някакси този, целият този свят на метро, той изглежда като безкраен първо. Той изглежда първо като много жив. Имаме на няколко пъти имаме образи, които ни приличат на или като нещо живо, или като някакво божество. Дори още в началото, първите пъти, когато виждаме мотрисите на метрото, как идват към нас, нали, в смисъл с фаровете си те приличат на някакви лица. След това имаме, ти както спомена, отдеве на няколко линии. Там също имаше разни такива неща. Имаме едни вентилатори. Въобще, отделно, че цялото това Цялото това, някакси ние се едно с самия герой откриваме някакви неща, които дори сякаш на него някои от тях му изглеждат нови. Едно такова доста интересно. И да, има едно лутане. Целия свят. Има едно лутане, което е много интересно. Сякаш той търси, не знам дали търси изход, но сякаш той има една невъзможност да излезе от този свят. И някакси той продължава да влиза все по-вътре в него и има един изключителен кадър, който той се намира пред два прожектора, в смисъл той е долу под тях, те са над него и някакво едно такова почти религиозно усещане. Точно. Задава се, сякаш е пред Бога на метрото. По някакъв начин той не му задава никакъв въпрос, но все едно... Някакъв огромен сфинкс, ама голямо момент. Все едно какво става, с кога ще изляза от тук, естествено без цялата тая буквалност, но примерно, в смисъл създава някакво такова впечатление. И просто той целият този сегмент, примерно една минута върви музика, но е някакси много, много впечатляващ. Освен визуално, някакси много допълва цялата драма на героя някакъв начин. Да. Напълно съм съгласна. Аз много ги обичам тия моменти. Аз затаявах дъх при тия моменти, които те са няколко и са много силни. И не ги режат така изведнъж, кога само да ти го покажат и да го изрежат. Да, в смисъл филма си дава време на цялото това нещо, да се потопиш още повече в тази атмосфера. И аз се изумявам всъщност как въобще може да има толкова красиви гледки в това метро, което, значи, филма е изцяло сниман там, а има неща, които сякаш са създадени с някаква цел да бъдат заснети така, те всъщност са си част от това метро. Просто изключително кинематографична визия, въобще фотографско око има този човек. Не знам дали някога се е занимавал с фотография, но
просто прекрасни, прекрасни композиции, много живи композиции. А, така, ще ми се също да споменем за любовната история. Естествено, за любовта. Няма как да не споменем, защото това е отново едно от нещата в този филм, които с много малко, с показване на много малко, някакси ти остава много дълга, много трайна следа, остава ти после вкус един такъв много приятен, романтичен, сякаш ти самия се влюбваш, едва ли не. Единственият момент, в който видяхме Булшо наистина улекотен от съществуването, абсолютно, беше когато той разбра, че с Софи ще имат среща, ще пият кафенце заедно под земята и той просто ходи и такъв, просто беше абсолютно като се на Джозеф Гордон Левит в 500 Days of Summer, такъв и птички пеят около него. Да ти се засмя на това, защото просто... Да, да, то беше... Толкова е спотон този момент, нали, хората знаят как... Е, точно така се чувстваш, като ти се случи нещо такова. Супер, а тя е много готина мацка. Тя много е... готина мацка с уникален костюм на мечка, просто изключителен костюм. Също така, значи те реално, мисля, че ги виждаме 3-4 пъти, може би, в целия филм за по няколко минути. Отново без да си разменят кой знае какви реплики. Но сякаш има... се познават. Да, да, сякаш се познават, сякаш ние ги познаваме. Mm-hmm. Има изключително феноменална химия между двамата, no, която просто no, до... тя е толкова силна, че ние просто нямаме нужда да виждаме нищо повече, за да ни е достатъчно от това, че те при толкова малко срещи може да, да се запали което такава искра. Което е, не знам дали чете, но актьора, който играе Булшо, е каснат 3 дни преди да започнат снимките. Аз това исках да го кажа. Изпреварваме. Аз го казвам. Добре. И не знам как са успели за 3 дни да я натъмнат. Тая химия най-вероятно не е въпрос на успяване и на гаждане. Ами те просто актьорите си я имали. И Нимрод казва, нали, този филм без този човек, нали, нямаше да е точно това, въпреки че той дойде е така. Той дойде да, просто преди да почнем. Три дни преди снимки. Това е нечувано, някакво, не знам. Надявам се да истина, да не е някаква тривия да не, се измисля колкото да звучи. Съмняваме, съмняваме да е тривия, аз мисля, че е абсолютна истина. Добре, все пак друга тривия, като го споменахме тривия, това няма как да го спомена. В едно интервю Нимрод Натал го казва, че той по някакъв начин, след като са заснели този кратък трейлър през 2000-та година в метрото, след като са написали някакъв сценарий, по някакъв начин той се е свързал с някакъв немски бизнесмен, който той казва така за този човек, той чувства някакви огризения, че е толкова богат и обича да помага на млади такива бедни хора, които се занимават с кино. Ай, повече като Нео, дай да му се обадим. Да. Еми, трябва да му намери името и казва, че този човек е осигурил една четвърт бюджет от $200,000. Е осигурил просто някакъв човек, който са запознали, сега естествено той го казва малко по-така, но да, общо взето една четвърт е осигурена от някакъв немски бизнесмен, който просто харесва му идеята. Мисля, че след това филма е спечелил сигурност много повече, отколкото е направил. Браво, богат и с вкус. Да, е чудесно. Абсолютно. И така или иначе те може би са му върнали парите, но другите три четвърти са осигурени от унгарския филмов център, УФЦ. Съжалявам, ако не се казва така, ако ни гледате в Унгария. Надали, защото ние не обичаме да правим субтитри, освен ако не интервюваме Шон Бейкър. Но да, смисъл, супер евала на този унгарски бизнесмен. Сега друго нещо, което няма как да не кажем за Нимрод Антал. Аз съм гледал още 3 негови филма. Значи човека след като снима Контрол, малко след това, няколко години след това, отново се връща в САЩ, започва да работи там, доста бързо естествено почва да валят предложения към него. Следващия му проект е с Люк Уилсън от 2007 или 2008, мисля, че беше филма, казва се Vacancy, Свободни стаи. Аз съм го гледал отдавна, но ми беше оставил доста приятно впечатление. Сравнително клиширан хорър за хора, които си наемат някакъв мотел, почват да бъдат турмозени, но някакси доста класно направен. Има ли нещо от Контрол в него? Не мисля, нали, малко на изус говоря, защото съм го гледал доста отдавна, но провери, дал съм му висока оценка, няма да казвам колко в IMDb, но да, дал съм му хубава оценка и филм ми беше оставил добро впечатление, но със сигурност е нищо сравнимо с Контрол, естествено. След това през 2010 година той снима продуцирания от Робърт Родригес Predators, който
също ни беше оставил по-скоро приятно впечатление, но е по-скоро поръчков филм, в който могат да се намерят добри неща, но със сигурност не е нищо авторско, нищо подобно на Контрол. Но как си касна Едриан Броуди. Да, ти гледал ли си? Не, ама добре. Знам, ама обичам Едриан Броуди за това. Добре, това беше важно. Също така Ним Ротантал снима един клип на Металика, Master of Puppets, и след това прави един музикален, документален, концертен филм, не знам точно как трябва да бъде описано, Металика Through the Never с Дейн Дехан. Много странен филм, то е снимане в 3D, представя част от концерт на Металика и събития около този концерт. Като имам много впечатляващи визуални моменти в този филм, но аз лично не го оцених чак толкова. И това, което е интересно, е, че след всички тези не толкова супер успешни проекти, въпреки че Predators прави, мисля, има някакъв успех горе-долу, той е, мисля, с 40 милиона бюджет, е изкарал около 120-30, което хич не е зле, но не е, нали, нещо вау. Сега в момента филма има Ним Ротантал има нов филм, който е унгарски, казва се The Whiskey Robber, и изглежда доста интересно. Той, доколкото знаем, по действителен случай за някакъв обирджия, който не знам точно, но пие някакви уискита, остава някакви... В смисъл, трейлера започва така, как този човек остава някаква празна чаша вече от изпит уиски, след което почва някакво преследване и изглежда много впечатляващо филма визуално. И отново има едно такова... някакси нещо средно между западен и източен филм. На мен лично изглежда тоест, доста... Тоест би могло да се върне към Контрол. Доста любопитно и да, според мен е възможно това да му е втория най-добър филм след Контрол. И все пак се надявам този човек да се завърне към такъв тип кино, авторско кино, защото определено има какво да покаже, отколкото да прави поръчкови, добре изпълнени, но все пак поръчкови холивудски студийни филми. Да. Като A Quiet Place. Така. Та, ако не сте разбрали, ние обожаваме този филм и наистина много горещо ви го препоръчваме. Да, препоръчваме ви го заради атмосферата, заради музиката, заради сценария, заради героите, като цяло най-вече заради това, че е просто много, много добро кино. Просто заради киното. Просто едно страхотно кино, без никакви компромиси. Без никакви компромиси, въпреки ниския бюджет, въпреки неизвестността на актьорите. Да, това е един от филмите, които казват, ако имаш наистина добър екип, ако имаш добра идея, ако имаш нещо, което да кажеш, можеш да го направиш. Естествено, никога без пари, но с малко пари, с много любов. И ако ви се правят филми, правете филми. И да, надявам се да гледаме повече такива филми. Надявам се в България някой ден да бъде направено нещо подобно, нещо толкова смело, нещо толкова различно от всичко останало. Което, да. Нещо жанрово. Нещо жанрово, да. За което да... Защо не е да запишем? Защо да не запишем епизод? Ма ние искаме да запишем епизод за хубав български филм. Ние не мразим българско кино, т.е. Да. Още не го обичаме. Още не го обичаме достатъчно, но ни се иска. Да. Така, ами това беше всичко от мен, Стефан Димов, и... От мен Хриси, без фамилия. Без фамилия, окей. Така, следете следващите издания на Glorious Cunts. Ако ви харесва филма, лайквайте, пръщчета, thumbs up. Subscribe-вайте, ако не ви харесва, естествено, да, покажете, че не ви харесва. Не коментирайте, ако гледате филма, моля ви, напишете ни какво мислите. Ако не ви харесва, напишете, че да, не ви харесва. Да, кажете дали ви харесва филма, дали ви харесва нещата, които говорим, дали, в смисъл, дали ви прилича филма на някой, дали сещате за други подобни филми като Контрол. Ако има такива, които не са познати, ние със сигурност искаме да ги открием. О, да, искаме да ги открием. И така, до следващото издание на Inglourious Cunts. Отиваме да пием бира. Отиваме да пием бира в клуб Фарго, в компанията на хора от кино клуб Пловдив. Минутка за реклама. Така, ние пием Старобърно, тук сме с Конвърс, с Глоб и така нататък. Не, това е столично вайс, столично чакай вайс, на здраве. Не, дадоха 20 лева да ни направя реклама. Добре, чао, обичаме ви, до следващия път.